Техномаркет представя хиперинвертерен климатик Hisense с интелигентно автоматично настройване на работата дори при минус 22 градуса, с сензор за насочване на въздуха към вас или в страни от вас и Wi-Fi управление от всякъде и по всяко време. Изберете хиперинвертерен климатик Hisense само сега с 5 години гаранция и безплатен монтаж от Техномаркет.